Ik zei dat ze gewoon een kip van episode naar Minecraft Slam. Daai, toch vrienden, goed was. Het was. Dat was de episode van Slam. Dit is nou een spoor. Houd je maar kwijt. Zeg, няма да малко, няма да малко. А, ето ти стон слева, бе. Днеска нали ще довършваме пътя. Да, и искаме само да ви покажем каква красота направихме. И погледнете само колко хиляди къщички набравихме. И то е грозно тук са. Вижте. Вижте. И ще го довършим. Трябва да го довършим до дънджона. Ти работи там, аз ще събирам стоуна, колкото има там. Хубаво. Ама това на мен точно ще ми стигне, което аз се имам. А, ама тук е много неравно, бе, дай ми малко дърт. А, не, остай. Сетих се как ще стане. Тук е така. Така. И тук... Той ще продължава. Така. Но там е дънджена. Аз нямам никаква храна, ти имаш? Да, ма се за мен и знаеш колко е малко. Аз с крънзата. Много ми е малко. Чек, ти не да към за храна, бас ти... Ти ядеш, аз нямам нищо за ядене и съм на три бучета, бас и глупака. Ааа, тъй като жена ти е на фажола. Само това е. Аз имам 19. Какво? Имам 19 паржоли. Дай ми ги сега. Няма да стари. Ай дай им половината, не ми бягай, ще гоня. Абе, на мен ми трябва да дай, аз съм много гладен, трябва ми. Абе, имаш 19 паржоли, дай ми. Съжи, брат, ти как ма, как ме нага ма отпрати? Аз имах една. Ага. То бе чувство е наско. Боже. Ще събираме и да експи то столно, който се прикъпва. Да. И аз така трябва да се положа пътя към дънджен. Ако искаш, аз сега правя нови стон с лебове, аз направи. Един стак и 32. Ами дай ми. Ами сега аз кой мога ще помагам, искам аз нещо да направя. Ти брат, всичките пътища, пък аз всичките колиби. Не искам да правя. Колибите са много повече. Да, бе, пътищата са много по-яки. Нека че имам заслуга да съм в нещо по-яко. В не някакви коли, бе, брат, това си колибите. Искаш ли да кръмнем целия лорен от TNT? Ти тъпли си, бе, може да го направим. Ама няма да е в... Ще, ако въобще има някакви по-нататъка сезони, ще е последния епизод, в който ще сме в тоя World. Ще го гръмнем. Да. Дай ми стон слепо, бе. Ето. Имам само 32 останали. Това е много мъдразен. Имам само 32 останали, да ти ги давам ли? Чакай малко, че да го махна една така. Имам само 40 останали. О, боже. Давай, бе, лан, насам. Ето ти. О, май гъ, фърлих ти кирката, бач, че съм тъп. Хм. Аре. Ама и тука е входа. Добре. Направи го, аз отивам си да взимам левари. Ага. Ти, брат, си енчат на някакви бутушки, перяки, аз тука броня нямам. А, стон слепвате, въобще не ми стигат, отивам да ги взема. Чакай, сега ще направя още, чакай. Не, бе, не ми трябва да искам само те, с които са изпекли. From the hobbit. Добре, сега ти правя. В момента съм на крафтинг тейбъл, аз ще ги направя. Хубаво, ме ти казах, дай ми една паржола. Дай ми поне... Дай ми поне пет. Де ти една паржола, колкото искаш. Абе, дай ми пет. Пет нямам. Колко каза, че имаш? 19. Аре, бе. Дай ми я. Аз кръмзата си, бе.
Чакай, за, чакай. В момента направих 100 лева и ще дам. Ту. Ето, ето ти два pleasure plate-а. За кого са ли ти всичко да стои? Как си мога да вземеш стона? Какъв стон, къде приятели, за кого говориш? Добре. Въобще не те разбира за кого говориш. Да бе, хубаво бе. Ела, още един стак имам. Чакам да правя сутрин, че не ми се лага се. Бай, снимам с 20 FPS, а те? Аз с 56. Ама не ти лаги, нали? Че как ще ми лаги, бе? На мен ми лаги малко. Е, виж, ето ти е още един стак. И 10. Не ми трябва. Абе, вземи ги, бе, на мен също не ми трябват. Стига чиста. Мозък такъв. Аз дивам сега XP, брат. Аха. Не разбрах. Ти взимаш XP, а пък аз сега ще взимам XP. О, ебеч. Кого взимай? Ще го оставя в твоя чест, защото в твоя чест са ненужните неща. Да-да? Да, бе, това направи. Аз ще го оставя тук в една колипка. А, да, да, добре. Е, нали искаш 5 паржолева? Да. Е, ето ма. Ам една, защото... Не мога повече да ти дам, нямам. Ето бе, аз съм... Чакай, човек при теб, къде бягаш бе? Имам само 3, ето ти едно. Да, да, 3 плюс 6. Добре бе, ето. Ето ти 4. Yeah. Трябваше да проса и накрая си взех. А пък аз сега имам 11. Yeah. Трябваше да прося. Да. Отивам да вземам дърт. Аз имам в мене. Даже игра с блокове са ето. Ето бе, фърлих ти ги бе, пат ти не. Трябва да изравнявам. Абе, игра с блоковете са читнат. Не са читнати, а имах кирка, силк, талче, дно и убирах граз блокове. Охо, вече съм 18 лева и то само от 100 лева. Кво ще кажеш, кво ще кажеш? Аз следна в мината. Колко кобълстон имаме? О, аз ще пусна да се пече още. За какво? За експорти. Това е, че си гарен. Тук нашето място е цялото е неравно, човек. Какво направя аз? Си виновен. Майка ти е встал, да. О, мага тъп съм, нали? Да. О, мага. Сега скупам 18 лева и ще се енчат на брадвата. Що? Само да пипаш стоуна. Няма, бе. Имаше 30 лева от стоуна, сега време аз да направя лева от стоун. Няма да бараш никакъв стоун така. Добре. Аз съм в... Миналия път си направя някакви хипер бутуши, а пък аз съм баси си ромаха, не мога си направя бутуши вече втори сезон. Абе, какво е бутуши? Бутушите ми са Protection 2. Ти тук... Абе, ама имаш нещо хипер яко енчантнато. Лене, това е толкова яко. Имаш едно... Ой, защо имаш тук толкова много торчове безмислени? Къде е, циганчо? Тука! Рес? Не знам и аз. А в дънджена ли къде? Не. О, Бенрок! Ще копам насам. Кой е лево? 6? И под земята ли си, бе? Да. Ами аз съм си отгоре да си събирам експи от столна. Така и аз ще трябва да си трия много файлове. Защото лицето ми е препълнено, т.е. дето ми е препълнено от файлове и клипове, които аз не съм изтрил.
Аз веднага след като коментирам един клип го трия. Аз забравям. Забравяш ти. Абе, тук имаме овце, брат, и въобще не сме ги погледнали. Сложи ли всички грас блокове? Да. Стига, бе! Ами къде ти е кърката Silk Touch? Silk Touch не беше Sun Breaking и свърши. И сега тия овце няма какво да ядат, брат. Защото нямаме грас блок. Бедни роми сме. Кога се прави? В смисъл ли не съм бедствата? Не, сериозно, ако имаш дай. Нямам. Всичкото не го сложи. Да? Що ми каза? Пак. Чуша си умник. Нега. Какво ще ги храним, брат? Мислиш, че знам? Ще ни чахнем някоя кирка. Гъс. Какво ще ги чахнем? Така да споря ги храним. Ще ги храним. О, диамант, супер. Сериозно ли? Да! О, чом зомбита! Тук има дънжен, май. Аре, аре, я ще дойде. Ако искаш се телепортни. Аз ги обрах, сега ще ги дам. Те боже са при мен. Да, бе, това правим, дай. Колко? 6. Пак съм... А, чек, аз съм най-големият пак на света. Пак имах фортун кирка и пак забравих. И сега пак ще кажа, ти си виновен. Ти си виновен. Къде чуваш зомбите, бе? Аз тук чувам зомбите някъде. Да, аз чувам. Ей, чувам... някъде... Може се някъде под нас. Не, няма начин, бе, нисто на десетите. Абе, няма начин, бе, те са, не са покрай това, бе, те са. Редстоун малко за мен! 3. Кликата ме на продължване. Видях лава, намерих лава. Аз тя ще се кача там, където е истинската лава. Да мога да се кача там, където е лавата, защото мога да се намери нещо интересно. Покрай лавата. Аз търс се дънжен, защото тук няма начин да няма дънжен. А? Тук няма начин да няма дънжен. Чуват се зомбите. Може и да няма, може и да няма. По принцип три зомбита също могат да пищат тъп. Ма, те са от един и същи вид. И какво като са едно и същи вид? Мен се случва да намеря 3-4 спайдера, които да правят и това, дето е, дето го правят. Айран. Много бързо ти купай кирката, на какво е? Ефикен си 4, Unbreaking 3 и скоро ви свършва. Аз съм почти 10 лева. I have to find some diamonds. Ако намериш диаманти, не ги копай. Напомни ми да ги щупя с диаманти на кирка. Ти форчен кирка ли имаш? Да. Ето стига, бе, ти всичко яко имаш, брат. What the fuck, човек, обикаляхме в кръг, аз тука тръгнах. Шот, ти си ръв, нямаш храна ли? Не, бе! Добре са! Бай, какво съм се казвам? Ние сме баща бачите, аз ти казвам. Понякога може да се смейте на нас просто. А че те зомбите? Искам да намеря, тук някъде има дънжон. То трябва да има. Не, че има, ти си мислиш, че... Е, баси, колко е тази лава, брат, гледай как изтича, като... Като бисер. Да, като диамантица. Само да не са толкова схубави. Лавата е ужасна, в принцип. Не като диамантите, а са толкова хубави. Прекрасни! Прелестни! Ти какво ще кажеш да спираме епизода, защото са 20 минути, пък аз не искам да коментирам по 2 часа. Абе, какви 20 минути, 10 минути минаха? Аз ще какво... Абе, ние и път правихме и XP имахме и... Аре, бе! Абе, чакай, аре, бе, какво толкова бързаш, бе, няма никакви проблеми. Абе, на мене фрапса, понеже ми е един от най-новите ми го разделя на хипер много части. Клипа, дето го правя на дуспите,
те ми го разделя на 4-5 части по 4 минути. А сега знаеш колко части ще са станали? Аре бе, на всяка ли за течета слава? Баш педераската лава. Мръдни. Мръдни. Тук не вярвам вече, че има... вече се изравнихме на лавата. Не, всъщност не сме си. Определено не сме се изравнили на лавата на равнището. На кой левел сме и ще кажа дали сме се изравнили с нея. Как ска ще се изравним, като сме на 7 левел, 6, брат? Тя лавата по принцип... Диаманти! Къде бе? Тук отгоре! Къде бе? Е така! Идам, чакай! Дърми се от тука! Добре бе, чакай бе! Така, сега да звадя... Фортун кирка! Добре, не са. Така, дърми се, ти няма... Фортун, колко ти? Ти няма да вземеш нищо! Ти няма да гибеш нищо! Добре, да дай ми диамантите после, като ги събереш всичките. Колко? Аз съм 6. Да, подай ги. Ти колко имаш? И да стан 17 имам. Впрочем, сега ще станат 17. Окей. Добре, снабдихме с още диаманти, ако искаш да си направим диаманти на хелмет. Ами, аз няма нищо да си правя. Аз ако си правя, ще си правя нещо, дед да си енчантвам. Аз съм 21 левел. Дали? Ако е лапис, ми го даваш на мене. Искам любимото ми бокче да идва. Малека, вайка съм тъпче, купам с фортун кирката. Кол, 755 кол. Вай, теб си, брат. Мале човек, ако бяхме правили ние диаманти, които бяха 6, първият път, като ги намерих, щехме сега да имаме около 30 диаманта събрани. Ай, не 30, а щяхме да имаме около... Абе, не 20-25 диаманта щяхме да имаме. Аз намерих откъде... Извира лавата, като паднах в нея. Тази лава е ужасна. Мразя. Добре, че ми се регенерейтва това кръвта. Да, то като се напълни бутчета, разбира се, че се регенерейтва. То като имам 10 паржоли. Аре да се качваме отгоре и да спираме пе. Ей са, мен съм. Преди ти ми даваше зор да спираме клиповете, сега аз ти давам зора да спираме клиповете. Абе, ето искам да се извадя на тъслава, да видя да има нещо интересно. Искам да отида... На 12 левел е лавата, да знаеш. Аз съм на 7, аз намерих някоя друга явно. Не бе, не, говоря, че равнището на лавата е 12 левел, демек. Там, когато е равна, може да я видиш на 12 левел. На 7 левел я виждаш как пада от отгоре, защото... Сещаш се, какво искам да кажа, да? Да. 17 диаманта. Поне една кирка да си направя. Даваш ли ме? Аз си направя. Моите на привършване. Аз трябва да си направя една кирка и... една лопата. Или всъщност ще си направя ху. Хой! Да. И нещо епизода видях, че е